Псалом на Давид. Господ е мой пастир. От нищо няма да се нуждая. Той ме настанява на сочни пасища и ме води при изворни води на почивка. Подкрепя моята душа. Насочва ме по правилния път и изпълнява своето обещание. Ако тръгна и през долината тъмна като смърт, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мене. Твоята сила и твоята грижа ми дават упование. Ти приготви угощение на мене, а не на моите противници. Помаза ми главата с елей, чашата ми е препълнена. Нека благостта и милостта ти да ме придружават през целия ми живот и ще пребивавам в дома Господен завинаги.